всъщност самата идея за тази серия от поучения и проповеди, които ще се опитам, нали, чрез Божието Слово, чрез Святия Дух да предоставя на вашето внимание и, разбира се, всички ние да се занимаем с тази тема не само по време на службите сряда вечер, но дай Боже проповедите, поученията да остават като информация в нашите умове и сърца и през седмицата тази информация също така да занимава нашите мисли, да спомага за взимане на правилни решения и да променя живота ни. Защото, както и Яков казва, че само слушането на Божието Слово няма силата да промени живота. Да, слушането е много важно, информацията е важна, защото ако няма нея, всъщност няма как да тръгнем в посоката, която Бог иска от нас. Но Яков казва, че не са блажени слушателите на Божието Слово. Аз бих добавил, че не са блажени и тези, които проповядват, а са блажени тези, които вършат Божието Слово, изпълняват Божието Слово. И в процеса, самият Яков казва, те са блажени в дейността си. В самия процес на вършенето на Божията воля, тогава идва и благословението. Ние това много добре го знаем. Благословенията или проклятията, от друга страна, са на базата на поведение. Още в книгата Второзаконие, както вероятно ще се сетите, 28 глава, Господ чрез Мойсей казва на израелтяните: ако слушаш внимателно думите, които днес ти заповядвам и изпълняваш всичко, което ти казвам, ще бъдеш благословен. Така че благословението е в действието. Информацията е предпоставка да бъдем благословени. Но ако информацията не води до положителна промяна, ако не води до позитивно развитие, и позитивно е от гледна точка на Божието Слово. Смирението от гледна точка на на светската ценностна система не е много положително състояние. Но от гледна точка на Божието Слово, всъщност смирението е положително развитие. Амен? Защото Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Така че ние трябва да говорим и да мислим за положително развитие от гледна точка на Божиите критерии, от гледна точка на Неговото Слово. Аз леко се отплеснах, както имам обичай да правя, но всъщност ние ще започнем да говорим върху нещо, което така беше насочено вниманието ми през последната неделна служба. Знаете, че тези от вас, които идват в неделя, знаете, че ние от доста време говорим върху първото писмо на апостол Павел към Тимотей. И след няколко служби, една или две, ние ще завършиме нашето разглеждане на това първо писмо. Но ми направи впечатление нещо, за което говорих сега в неделя и за което в неделите по принцип не съм планирал да погледнем малко по-детайлно, по-задълбочено, да изучим малко по-обширно тази тема, и за това аз реших да го направим в средите. И най-вероятно тази серия от проповеди ще се нарича "Бъди пример". Бъди пример. Обади се. Може да се обадиш на някой, но се обърни първо към някой и му кажи: бъди пример. Бъди пример. Надяваме се добър пример. Искаме или не искаме, ние винаги сме пример. Пример за подражание или пример за неподражание. Пример за благословение или пример за липсата на такова. Пример за добър и позитивен растеж и развитие в живота ни, или пък пример за това, че стоим на едно място и няма развитие, или всъщност отиваме в обратната посока.
Когато говорихме за неща, които конкретно апостол Павел казва на Тимотей, пак ви казвам, вниманието ми беше привлечено от 4 глава 12 стих и аз ще прочета 12 и част от 13 стих. Целият 13 ще го прочета. Ето какво казва апостол Павел на Тимотей. Никой да не презира твоята младост, но бъди за вярващите пример. Никой да не презира твоята младост, но бъди за вярващите пример. И е много интересно, че тук той изброява няколко категории, в които Тимотей трябва да бъде пример. И това, което казва апостол Павел, бъди пример в слово, бъди пример в поведение, бъди пример в любов, бъди пример в вяра, бъди пример в чистота. И ние ще погледнем и паралелен пасаж в посланието към Тит, тъй като апостол Павел казва същите неща и на Тит. И в Тит апостол Павел казва: бъди пример в добри дела. Нещо, което всъщност тук към Тимотей не го казва. Така че ние ще разгледаме всяка една от тези категории, в които трябва да бъдем пример. Всяко едно от тези неща, в които трябва да бъдем пример, ще ги разгледаме по-отделно. Защото е много лесно да кажем бъди пример, но в какво? В нещо конкретно. И апостол Павел е много конкретен. Бъди пример в слово, в поведение, в любов, в вяра, в чистота, в добри дела. И разбира се, 13 стих: докато дойда, посвети се на четенето, на увещаването и на поучението. Първото нещо, за което ще говорим тази вечер, и не знам докъде ще стигнем, но поне аз възнамерявам да успеем да приключим темата за тази вечер, е необходимостта от пример на подражание. Необходимостта от това да имаме пример на подражание. И ние всички знаем, особено тези от нас, които имаме деца, че децата, особено в ранна възраст, а пък и по-късно, се учат и възприемат информация и адаптират модели на поведение, положителни или отрицателни такива, въз основа на пример. По някой път, ако ти и аз като родители, ние казваме едно нещо на децата си, но ние самите вършиме друго. Ние самите постъпваме по друг начин. Ние самите взимаме решения спрямо тях или спрямо ситуация, не по начина, по който сме ги инструктирали. Познайте какво те адаптират и възприемат и прилагат. Не това, което са чули, а това, което са видяли. Те всъщност копират примера и го моделират като собствено поведение, като собствено отношение, като собствен начин, на базата на който реагират, когато възникне ситуация. Това е и причината, поради която в тинейджърска възраст, хайде да кажем малко преди тинейджърската възраст, още в малко по-напреднала детска възраст, момичетата започват, или поне нормалният начин на развитие е такъв, въпреки че в нашето съвремие наблюдаваме доста абнормалности, но момичетата започват да копират своите майки. Те си играят на гледане на бебета, на готвене, на пазаруване, на ходене в мола. Нали? Всички тези неща децата си играят. Защо? Защото копират и имитират своя родител. Момчетата започват да искат да бъдат като бащите си. Ако има баща вкъщи, разбира се, и ако той е що годе читав. Нали? И все пак показва някакво относително добро поведение към семейството си. Моментално му прави впечатление на малкото момче. Баща му това, което прави. Ако ремонтира нещо, той иска да има и то инструменти. Няколко пъти се налага аз да ремонтирам неща и Райан и той казва: на кой са инструментите? И аз казвам: мои са. А моите къде са? Къде са моите? Викам: значи тези са наши, и мои, и твои. На мъжете са инструментите.
Ами добре, дай ми ги тогава. И аз се принудих да му купа едно малко съндъче, в което да му сложа инструменти от моите. След това те са му малко. В моя съндък има много, в неговите са малко. И всъщност проблема е, че аз мога да ги ползвам когато искам, той не може да ги ползва когато той иска. И тук възниква проблем. Но децата започват да копират и да имитират своите родители. Вече в тинейджърска възраст децата започват да се изживяват като артисти, като музиканти, като певци, като спортисти, и затова започват да лепат в къщи плакати, постери, да изрезват най-различни статии или каквото и да било по отношение на любима актриса или любим актьор или певец, изпълнител или пък футболист, баскетболист, боксьор, или в зависимост от това какво го влече детето, и това пак се моделира от родителите. Ако бащата е запалянко, децата, разбира се, и те гледат футбол. Ако го влече бойните изкуства, бокса, децата и с това се занимават. Но те започват да се идентифицират, започват да се обличат по начина, по който се обличат тези спортисти. Купуват си техните марки, тениски, шорти, обувки, шапки и така нататък, очила, аксесуари. Затова се е превърнало в бизнес цялото това нещо, защото подрастващото поколение има нужда от пример. Има нужда от пример. И когато видят някой добре изглеждащ, някой известен, някой, който го дават по телевизията, някой, който говори добре, облича се добре, има пари, популярен е, децата искат да бъдат като него в тинейджърска възраст. Разбира се, това след време отминава. Децата си определят професиите, в които се обучават и които ще работят на базата на пример. На базата на пример. Ако в семейството има добър пример, има добри професионалисти, има хора, които са се доказали като специалисти, съвсем естествено е детето да иска да продължи по същия път и да тръгне в същата посока. Ако това не е така, ако примера не е добър, тогава няма как да се очудваме, ако детето след време не иска да продължи семейния бизнес или да учи в същата посока, да се развива в, така да се каже, в същата сфера. Всички ние имаме нужда от модели. Имаме нужда от модели. Имаме нужда от пример, който да подражаваме. Често пъти, обаче, в църквата, в църковната среда, в християнската среда, ние се опитваме само на базата на информация да накараме хората, да мотивираме хората, да стимулираме хората да започнат да правят дадено нещо по отношение на техния личен живот или по отношение на служение. И аз мога да дам много примери за това. Например, ние всички служители, пастири, проповедници говориме за необходимостта от това да отидем и да благовестваме. Нали така? Въпросът е дали ние сме показали пример в това. Или благовестието е нещо абстрактно. Благовестието са просто думи. Благовестието е просто стихове от Библията. Или практично някой ни е хванал за ръка и ни е завел на улицата или някъде на друго място и ни е показал: ето така се благовества. Или ето така се хвали Бога. Или ето така трябва да се молим. Или ето така трябва да свидетелстваме. Или ето така трябва да проповядваме. Разбира се, по-амбициозните хора, по-талантливите, по-надарените, тези, които по-лесно се самомотивират,
те се ориентират по-бързо и намират начини. Още повече, че сега има интернет, могат да гледат, могат да слушат, могат да четат книги и се самообучават. Но по принцип, всяко нещо, което ние искаме да развиеме като дейност, да развиеме като потенциал, сега говоря в чисто църковен аспект, да развиеме като служение, то трябва да бъде моделирано на базата на пример. И аз се надявам тая вечер да мога да ви покажа това. Примера е нещо много важно. Примера на отношение, примера на поведение, примера на държание, примера на говорене. И ние всички тези неща ще ги разгледаме на базата на 1 Тимотей 4 глава 12 стих. Пример в слово, пример в поведение, пример в любов, пример в вяра, пример в чистота. Защото аз в неделя споменах малко и сега леко ще засегна. Защото ако не сме пример в начин на говорене, в начин на поведение, в начин на отношение, в любов, в вяра, в чистота, в добри дела, а само говориме за това, но живота ни, поведението ни, отношението ни показва друго, то тогава ставаме достойни за презрение. Нали помните и от неделя, и днес пак повтарям думите на апостол Павел. Никой да не те презира за твоята младост, но бъди пример. Младостта не е порок, ако сме добър пример. Старостта не е порок, ако сме добър пример. Да си мъж, жена, тинейджър, дете, независимо каква професия, независимо какво призвание, независимо какво служение, не е нещо лошо, ако сме пример. Но ако не сме пример на подражание, тогава ние всъщност ставаме презрение, за презрение. Ако само говориме, но нашите действия, нашите дела не съответстват на това. Миналата седмица имах разговор с една жена, която по принцип е благовестител и която по принцип е довела, не в нашата църква, но по принцип е довела много хора до Господ в различни църкви. И аз си казах, какво се промени? В смисъл, сега няма отворена врата за благовестието ли, не можеш да комуникираш с хора ли, не знаеш какво да им кажеш, твоето свидетелство не е актуално. Тя каза, не, промени се моето семейно положение. И когато си отворя устата да благовествам, хората ме питат, ами щом има Бог и щом си вярваща, защо в семейството ти се случва това? Защо с мъжа ти сте, нали, в тези отношения? И това ми затваря, казва тя, устата за благовестие. Защото моето семейно положение сега е различно от това, което беше преди известно време. И виждаме как липсата на личен пример и на това нещата, които говориш, да можеш да ги потвърдиш чрез живота си, затваря възможността за благовестие. И тя казва, аз ако благовествам и им казвам на тия хора как да живеят, а аз живея по различен начин, означава, че никой няма да ми повярва, ще ми се смеят. Или Павел го казва, ще станат за презрение. Точно за това трябва да бъдем пример. Трябва да бъдем пример. В слово, в поведение, в любов, в вяра, в чистота. И ако не сме пример, то всъщност сме достойни за презрение. Защото знаеме истината, опитали сме, че Господ е благ, опитали сме, че Господ е добър, знаеме Словото Му, знаеме принципите на Божието Слово, но не постъпваме според истината на Божието Слово. Затова ни трябват модели, примери.
Нека да отидем в Божието Слово и да видим, че апостол Павел в посланието към Коринтяните казва нещо много интересно. В 10 глава от 1 до 11 стих той казва, че Библията като цяло, първо Коринтяни, Библията като цяло е написана с цел ние да имаме пример. Библейските истории и живота на библейските герои са предназначени, те са предоставени в текста на Божието Слово за наш пример. Някои, разбира се, за позитивен, други за негативен и отрицателен пример. Нека да отидем в 1 Коринтяни 10 глава, както ви казах, и там от 1 стих до 11 стих ще прочетеме. Вижте какво казва апостол Павел. Защото, братя, желая да знаете, че макар да са били бащите ни всички под облака и всички да са минали през морето и в облака и в морето, всички да са били кръстени в Мойсей и всички да са яли от същата духовна храна и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиеха от една духовна канара, която ги придружаваше и тази канара бе Христос, пак към повечето от тях Бог не благоволи. Затова ги измори в пустинята. Принципът е същия. Ако Бог не благоволи в нас, какво се случва? Принципът е същия. Въпросът е, че след Христос Бог е много милостив и дълго търпелив. Заради жертвата на Христос. В Стария Завет хората, които бяха в заветни взаимоотношения с Бога, престъпват завета, престъпват закона и си го получават някои от тях веднага. След Христос Бог е много милостив и дълго търпелив. Това не означава, че принципите му са променени. Просто заради Христос и неговата жертва ни дава повече време и ни дава шанс. И някой от нас ще си го получиме чак в съдния ден. Ако не се покаяме и ако не се промениме. Но ние виждаме, апостол Павел пише на коринтяните и ги предупреждава. Бог не благоволи, затова ги измори в пустинята. А в тези неща те ни станаха пример, да не бъдем похотливи за злото, както и те бяха похотливи. Нито бивайте идолопоклонници, както някои от тях според писаното людите седнаха да ядат и да пият и станаха да играят, нито да блудстваме, както блудстваха някои от тях и паднаха в един ден 23 000 души, нито да изпитваме Господа, както някои от тях го изпитаха и погинаха от змиите. Нито роптайте, както възроптяха някои от тях и погинаха от изтребителя. Изтребителя, това не става просто за военен самолет, нали? Викам да не си помислите, че става просто сега покрай проблемите с Сирия за някой джет такъв. Не става просто. Господ изпрати ангел, който ги изтреби. За този изтребител става въпрос. А всичко това им се случи за пример и се написа за поука на нас, върху които са стигнали последните времена. Така че, който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Всъщност, ние виждаме, че цялата старозаветна история, историята на Израел, разбира се, тук са дадени само щрихи за тяхното пребиваване 40 години в пустинята, се написаха за наш пример и поука. Цялото Божие Слово е за наш пример и поука. Аз за това често пъти напоследък казвам, че в Божието Слово, в текста на Библията, ние имаме Божията воля и Божията идея и Неговото намерение по отношение на всеки аспект на нашия живот и дейност. Бог ясно го изразил и ни е дал примери за това. Самият Исус Христос е наш пример. Самият Исус Христос е наш пример. В 1 Петрово и там 5 глава, 3 стих, апостол Петър казва, че Христос е нашия пример. Първото писмо на апостол Петър и там 5 глава, 3 стих. Препратката ми е неточна.
нека да отидем в Йоан 13 глава 15 стих. Първо Петрово пак ще го прочетеме, само че в друг контекст. В Йоан 13 глава 15 стих, и това е записаната от Йоан случка с тайната вечера или учредяването на Господната вечера, ние виждаме, че Йоан в 13 глава описва събитие, което другите евангелисти не описват, и това е умиването на нозете на учениците на Христос. От 12 стих Исус Христос казва: а като уми нозете им и си взе мантията, седна пак и рече им: знаете ли какво ви сторих? Вие ме наричате учител и Господ, и добре казвате, защото съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, то и вие сте длъжни един на друг да си миете нозете. Защото ви дадах пример да правите и вие, както аз направих на вас. Разбира се, идеята е много по-дълбока от тази да умием нозете си един на друг. Но това умиване на нозете е външен израз на вътрешна почит, уважение, това да имаш брата си за по-горен, смирение и да послужиш на брата си с всичко, което си и всичко, което имаш, и във всички начини, които можеш. Виждаме, че самия Христос казва: аз съм пример за вас. Апостол Павел е пример също така за подражание. И той, разбира се, ако някой от нас го каже това, би звучало претенциозно, би звучало нахално, би звучало горделиво, но тъй като апостол Павел го казва, и ние 2000 години по-късно, четейки неговите писма, които са част от Новия Завет, разбира се, ние не гледаме по този начин на него. Но явно е имало много хора, негови съвременници, които не са гледали на него с добро око поради думите, които е казал. 1 Коринтяни 11 глава, и там в първи стих апостол Павел казва на Коринската църква нещо много важно, което би трябвало да бъде съотносимо и към нас, въпреки че живееме 2000 години по-късно. Той казва следното: бъдете мои подражатели, както съм и аз на Христос. В Филипяни 3 глава 17 стих, няма да го четеме, защото няма да имаме време, той казва: подражавайте ми. Подражавайте ми. Подражавайте на нашата вяра, на нашето поведение. Той има предвид него и апостолския екип, с който е посетил църквата в Филипи. И разбира се, това е много силно твърдение. Той казва: бивайте мои подражатели. Думата, която употребена, гръцката дума е: имитирайте ме. Това, което аз правя, и вие правете. Защото това, което аз правя, е това, което съм научил от Христос. Това, което знам от Него. Аз имитирам Него, вие гледайте мен и имитирайте мен. Повечето от нас, това, което правиме днес, е казваме: слушайте думите ми, но не гледайте делата ми. Не гледайте поведението ми. Исус Христос в това обвини фарисеите. Той каза на своите ученици и на народа: слушайте какво ви говорят, защото те излагат правилно закона, но делата им не вършете. Нали? И ние, фарисеите, като цяло ги имаме за негативни личности и характери, така да се каже, негативни герои в текста на Новия Завет. Като кажеш фарисей, поне ние 2000 години по-късно, като четеме Новия Завет и думите на Христос, имаме негативна представа за тях. Самият Исус Христос няколко пъти казва: горко на вас, горко на вас, горко на вас. И някой път може би ще разгледаме тези горко, всичките горко. Защо им казва горко? Една от причината е, че говорят правилните неща, но поведението им не е правилно. Отношението им не е правилно. Делата им не съответстват на това, което говорят. А апостол Павел казва: имитирайте ме. Това би трябвало да бъде посланието на всеки един от нас. След определен период от време на израстване, след определен период на време от това Божия образ в нас да бъде възстановен, да
изучаваме и да започнем да практикуваме Божието Слово, когато някой ни каже как да живея за Христос, как да служа на Бога, как да живее християнски живот, да може да му кажем: гледай мене и при това, което аз правя. Когато някой ни каже как да си отглеждаме и възпитаваме децата, да може да кажем: гледай мене как го правя и ти го прави по този начин. Как да се отнасям към жена си, към мъжа си, към хората около мене: гледай мене и ме имитирай. Каквото аз правя, ти го прави. И тогава ще живееш християнски живот. Защото както в семейството в началото, както ви казах, така и в църквата и в Божието царство има нужда от пример. Има нужда от модели. Има нужда от хора, които като видиме, да кажеме: искам да бъда като този човек. Искам да приличам на него. Искам да говоря като него. Искам да проповядвам като него. Искам семейството ми да бъде като неговото. Искам служението ми да бъде като неговото. Искам по същия начин Господ да ме употребява. Когато виждаме модели на поведение. Но когато не ги виждаме, първо всичко остава в сферата на приказките и второ, ние не сме мотивирани да живееме това, което четеме и което говориме. Самият апостол Павел беше пример за подражание. Служителите в църквата трябва да бъдат пример за подражание. Служителите в църквата. В Евреи 13 глава и там 7 стих ние четеме автора на Евреи да насърчава своите читатели в тази посока. 13 глава 7 стих, вижте какво казва автора на Евреи. Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово, и като се взирате в светлината на техния начин на живот, подражавайте на вярата им. Наставник не е човек само, който говори. Аз често пъти съм ви го казал това, че на приказки всеки може да го докара. Въпрос на време е да прочетеш повече книги, повече литература, да отидеш на семинари, да слушаш проповедници, да четеш Библията. На приказки може всеки да го докара. Но ние виждаме, че наставник е човек, който говори, но който има и плодовете в живота и има израз на своята вяра в Бога. Автора на Евреите казва: помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово, и като се взирате в светлината на техния начин на живот. Резултата от техния начин на живот. Подражавайте на вярата им. Защо? Защото начинът им на живот е продиктуван от тяхната вяра в Бога. Вярата в Бога е тази, която е дефинирала, която е определила и е дала посока на техния начин на живот и поведение. Така че от служителите в църквата като цяло се очаква да бъдат пример на поведение. Обикновено напоследък служител в църквата става човек, просто който може да говори. Който може да изнася лекции. Който така може да комуникира. Добрият комуникатор става лидер. Става наставник. Докато библейският принцип не е такъв. И ние в неделя ще говорим за характеристиките, които апостол Павел дава като списък на Тимотей и на Тит с цел те да излъчат лидери в църквите. В Ефес и къде беше другата църква? В Крит. В 1 Петрово 5 глава 3 стих, ето сега идваме на този пасаж, който не бех записал препратката точно и за това се наложи да се коригирам, но ето сега идва момент за този пасаж в 1 Петрово и там в 5 глава. Нека да видим, че става въпрос за презвитерите, 5 глава, 1 стих. Презвитерите, които са между вас,
увещавам аз, който също съм презвитер и свидетел на Христовите страдания и съучастник в славата, която има да се яви. Пасете Божието стадо, което е между вас. Надзиравайте го не от принуждение, но драговолно, като за Бога. Нито за гнусна печалба, но с усърдие. Нито като че господарувате над паството, което ви се поверява, а като показвате пример на стадото. С други думи, тези, които са служители, тези, които са в служение, трябва да бъдат добър пример. Виждаме ли го това? Не за гнусна печалба. Гнусна печалба не са само пари, могат да бъдат слава, престиж, позиция, имидж и така нататък. Не от принуждение, но драговолно за Бога, с усърдие, не като че господаруват над паството, което им е поверено, а като показват пример на стадото. Новозаветният пример за служение е чрез пример. Новозаветният пример за служение е чрез пример. Някой казва, да, ама аз имам различни дарби и таланти. Така е, но има неща, за които не е необходимо да имаш специални духовни дарби и таланти. Като слово, поведение, любов, добри дела, вяра, чистота. За тези неща не са необходими специални таланти. Необходимо е просто човек да вярва в Бога. В библейския смисъл на думата. Да съобрази живота си и поведението си с принципите на Божието Слово. Самите вярващи в църквата трябва да бъдат пример. В един аспект всички ние сме служители. Апостол Павел казва, че сме части на тялото и всяка част има своята функция. Разбира се, някои от частите се развиват все още в тази своя функция. Техният потенциал бива развит. Някои все още, които са от по-скоро, все още може би не са открили своите дарби и таланти. Все още не са започнали да ги употребяват в църквата или в Божието царство като цяло. Но това не значи, че нямат такива. Бог на всеки е дал дарове и таланти. Във всеки е заложил потенциал, чрез който всеки човек, вярващ в него, да може да послужи на църквата и на Божието царство като цяло. Така че в един известен смисъл всички ние сме служители. Още повече като протестанти това би трябвало да е потънало дълбоко в нашето съзнание, защото една от тезите на Мартин Лутер е свещенството на всички вярващи. Ние сме царство от свещеници. Затова в протестантският израз на християнската вяра ние нямаме свещеници, ние нямаме посредници между хората и Бога. Да, ние може да проповядваме, може да съветваме, може да насочваме, хубаво е да даваме пример, но ние не посредничиме между Бога и човека, а учиме всеки човек как да комуникира с Бога, как да изгражда лично взаимоотношение с Бога и корпоративно взаимоотношение чрез църквата с Бога. Защото вярваме, че всеки човек е свещеник. Всеки човек е служител. Всеки човек има достъп, равен достъп до Бога. Амен? Точно затова ние още по-при сърце трябва да приемеме тезата. Тя е и библейска теза. Апостол Петър казва, че ние сме царство от свещеници на Бога, които принасяме духовни жертви. И за това и ние трябва да служим. Един пример са църквата в Солун. Апостол Павел хвали църквата в Солун за това, че са били пример за другите църкви. Разбира се, църквата не е сградата, църквата не е институцията, църквата не е организацията, църквата са хората. Така че тия хора с тяхното поведение,
с тяхното служение, са били пример за всички църкви в Македония, не само, но и, разбира се, всички църкви, които са били по това време. 1 глава, 7 стих, апостол Павел казва това. От 2 стих той казва: всякога благодарим на Бога за всички вас и ви споменаваме в молитвите си, като си спомняме непрестанно пред нашия Бог и Отец делото на вашата вяра, труда на вашата любов и търпението на надеждата ви в нашия Господ Исус Христос. Понеже знаем, братя възлюбени от Бога, че Той ви е избрал, защото нашето благовестие между вас не беше само с думи, но и с сила, с Святия Дух и с голяма увереност, както и знаете какви се доказахме помежду ви заради вас. И вие станахте подражатели на нас. Ето отново личния пример. Павел не се притеснява да каже: ние доказахме помежду вас какви сме. И това го казва в позитивен смисъл, нали? И вие станахте подражатели на нас и на Господа, като сред много скърби приехте Словото с радост, което е от Святия Дух. Така че станахте пример за всички вярващи, които са в Македония и в Ахая. Тези вярващи са били пример. Всеки един вярващ трябва да бъде пример. Амен? Пример в слово, пример в поведение, пример в любов, пример в добри дела, пример в чистота, пример в служение. Амен? Всеки един вярващ. Това се очаква от всички нас, да бъдем добър пример. Какво се случва, ако не сме добър пример? Поради нас не се слави Господ, а се хули Господ поради нас. Когато не сме добър пример. Когато не сме добър пример в църквата, като не сме добър пример в служение, не сме добър пример на работното място, не сме добър пример в общността, където сме поставени, не сме добър пример в семейството. Изобщо откъдето ни погледнат се, не сме добър пример. Тогава какво става? А казваме, че сме християни. Казваме, че вярваме в Бога. Бог ни е изкупил. Бог ни е простил греховете. Кръстил ни е със Святия Дух. Отиваме на небето. И хората ни гледат и почват да ни презират. И казват: ако ти си християнин, аз не искам да съм като тебе. А видяхме в Стария Завет какво стана? Бог ги изтреби. Бог ги изтреби. Всички ние трябва да бъдем добър пример. Разбира се, Библията ни дава и негативни примери. Не трябва да забравяме, че Библията е пълна с негативни примери. И ние прочетахме, разбира се, в 1 Коринтяни, голяма част от примерите в 10 глава бяха негативни примери. Нека погледнем още няколко. Във 2 Петрово. Във 2 Петрово, второто писмо на Петър, той говори за негативни примери, които вярващите в Бога не трябва да следват. А всички ние знаеме негативни примери в нашето съвремие. 2 Петрово, 2 глава и там 6 стих. Разбира се, ще започна от 4. Защото ако Бог не пощади и ангели, когато са грешиха, но ги хвърли в мрака на най-дълбоките ровове и ги предаде да бъдат вардени за съд, и ако не пощади стария свят, но опази с още 7 души Ной, възгласител на правдата, когато нанесе потоп върху нечестивия свят, тъй също ако той осъди на разорение градовете Содом и Гомор и ги обърна на пепел и ги постави за пример на онези, които щяха да вършат нечестие, а избави Лот, праведния Лот, на когото беше досъдил развратения живот на нечестието. Виждаме, знае Господ как да избави благочестивият от напаст, 9 стих, а неправедните да държи под наказание за съдния ден. Ние сме проповядвали преди години върху 2 Петрово и върху Юда. В Евреите 4 глава 11 стих само ще прочета още един пример, негативен пример.
Разбира се, ние можем много такива да намерим, но само още един пасаж ще прочита, 4 глава, 11 стих. Ето какво казва автора на Евреи. Затова нека се постараем да влезем в тази почивка, за да не падне някой, като следва същия пример на неверие. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки двуостър меч, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на човешкото сърце. И няма създание, което да не е явно пред Бога, но всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото ще отговаряме. Затова трябва да внимаваме и да не следваме примера на неверие в този конкретен случай. В заключение, бих искал да покажа от Божието Слово начинът, по който Исус Христос учеше своите ученици и ги въвеждаше в служение. Той го правеше чрез пример. Чрез пример. Не само чрез думи, но пример. И много е важно. Даваше им пример и след това ги караше те да го имитират. Това е начина, по който той за 3 години и половина обучи 12 човека. Като им даваше пример и след това ги караше да го имитират. Затова практиката е нещо много важно. Затова и в богословското училище имаме практика. Затова в повечето професионални гимназии, техникуми, университети има практика, която практика е задължителна и за която практика се пише оценка. Това, което човек учи, трябва след това да го практикува. След това трябва да има стаж. Нали така? Че ли не сте ходили на училище, не сте ходили в университети, не знаете, че трябва да има стаж. И този стаж се заверява, иначе не може да се дипломира студента, ако стажа му не е заверен. Това означава, че преди да му се даде тапията, той трябва да отиде и за период от време в определена среда, да може да покаже на практика това, което е научил. Защо в църквата трябва да е различно? Напротив, ние виждаме библейския пример, че трябва да бъде точно така, ако не и повече. Това беше начина, по който Исус Христос обучаваше своите ученици. Чрез личен пример и след това даване на възможност не само, но той ги караше да правят същото, което той прави. Искам само да проследиме за няколко минути подхода на Исус Христос в обучението на своите ученици. Думата ученик в гръцкия текст на Новия Завет е матитис, което означава освен ученик последовател, означава чирак, означава човек, който ходи в стъпките на друг човек, който имитира друг човек. Знаете, много пъти съм казал, че в съвремието думата ученик е човек, който седи и слуша информация и си води записки. Това не е библейският критерий или библейското значение на думата ученик. Библейският критерий за ученик е човек, който се обучава и в последствие започва да прави това, което неговият учител прави. Самият Исус Христос казва, че е достатъчно ученика да стане като своя учител. Ако ученика не стане като своя учител, това не е достатъчно. Казвам го обратното, за да ни направи впечатление. Значи, не е добър ученик. Добрият ученик става като своя учител. Дори и по-добър. Защото самият Исус Христос, ще видите, каза, делата, които аз върша, и вие ще вършите, и по-големи от тях ще вършите. Амен? Той каза, делата, които аз върша, може да си представите само нещата, описани в Новия Завет. И вие ще вършите, и по-големи от тях ще вършите. Амен. В
Въпросът е, виждаме ли го това? Вършиме ли ги тия дела? Нека да погледаме няколко примери. Матей, 4 глава, 9 стих. Това е самото призвание или призива към учениците на Исус Христос. 4 глава и там 19 стих, извинете. Ще почна от 18. И като ходеше край Галилейското езеро, става въпрос за Исус Христос, видя двамата братя Симон, наречен Петър, и брат му Андрей, че хвърлят мрежи в езерото, понеже бяха рибари. И казва им, вървете след мене и аз ще ви направя ловци на човеци. Значи, самият термин, който той употребява, е много значителен, много важен, много показателен. Той не казва, елате и ще ви науча как да ловите човеци. Забелязвате ли разлика? Той казва, елате и ще ви направя ловци на човеци. Схванахте ли разликата? Едното е да даваш инструкции, да говориш, да казваш, направи това, другото, третото, четвъртото. Ето тук един справочник, ето тук един наръчник, ето тук няколко книжки, прочети ги и почвай. Не, Исус не каза това. Той каза, елате и аз ще ви направя. На базата на личния пример. Той ще ги направи такива, какъвто е Той. Ще ви направя ловци на човеци. В Йоан 3 глава искам да прочита два пасажа и да видите, като ви ги прочита двата пасажа, заедно ще ви накара това да се замислите. Йоан 3 глава 22 стих. Много интересен пасаж. 2 глава на Йоан. Трета ли казах? Да, 3. 3 глава и там 22 стих. И след това ще прочетеме 4.2. След това дойде Исус с учениците си в юдейската земя и там живееше с тях. И какво правеше? И кръщаваше. Също и Йоан кръщаваше в Еном, близо до Салим, защото там имаше много вода. С други думи, Исус кръщаваше. Нека сега да прочетеме 4 глава и там 2 стих. И така, когато Исус узна, че фарисеите чули, че той придобивал и кръщавал повече ученици от Йоан, 2 стих. Макар сам Исус да не кръщаваше, а кой? Учениците му. Добре, да нали Исус кръщаваше? Разбира се. Значи, той понеже беше равин на цялата школа и това, което правеха неговите ученици, той го правеше. Те го правеха от негово име. Но виждате ли личния пример? Исус им показа как да го направят и след това кой го правеше? Учениците го правеха. Той им показа, научи ги, ето така се кръщава, ето такива приказки се приказват като кръщавате, нали? Ето такава проповед трябва да поднесете, ето такива въпроси трябва да зададете, като Йоан Кръстител, рожби, ехидни, кой ви предупреди да бягат от идващия гняв, нали? Може би не по такъв начин. Това беше стила на Йоан Кръстител. И след това им каза сега, нали? От сега нататък вече ви показах, сега вече вие кръщавайте. 3 глава, 22 стих Исус кръщава, 4 глава виждаме в 2 стих учениците кръщават. Той ги беше научил как и вече те го правеха. Беше им дал пример и ги обучаваше на базата на пример. Матей 14 глава 16 стих, нека да прочетем. Матей 14 глава 16 стих. Също много показателен пример. Глава 16 стих на Матей. Ето тук сме.
И след това ще прочетеме 19 и 21 стих. От 14 стих ще започнем, а той като излезе, видя голямо множество, смили се над тях и изцели болните. А като се свечери, учениците дойдоха при него и казаха: мястото е уединено и времето е вече напреднало. Разпусти народа да отидат по селата да си купят храна. 16 стих. А Исус им рече: няма нужда да отидат, дайте им вие да ядат. Сега, Исус Христос тук преследва няколко цели. Първо, народа, той ги съжали, смили се за тях и изцели им болните, той знаеше, че ще ги нахрани. Първо, той се възползваше от тази ситуация, за да прослави Бога, да докаже, че той е Христос, че той е Месия. Но в същото време той обучаваше и своите ученици. И той им каза: вие го направете, вие им дайте храна. Сега Исус Христос не се държеше арогантно с тях и да им каже: айде сега, вие като сте такива тарикати, да видим какво ще направите. Да видите, че нищо няма да направите. Често пъти по отношение на нашите деца ние ги пускаме да направят нещо, за да се провалят и да видят, че не могат да го правят. Исус Христос никога не планира провала на своите деца. Той знаеше какво щеше да направи, но искаше да ги научи на урок. Как? Чрез пример. Каза им: вие им дайте да ядат. А те му казаха: имаме тук само 5 хляба и 2 риби. Той рече: донесете ги тук при мен. Тогава, като заповяда на народа да насядат на тревата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето, благослови ги и като разчупи хлебовете, даде ги на учениците, а учениците на народа, и всички ядаха и се наситиха и вдигнаха останалите къши 12 пълни коша. А тези, които ядоха, бяха около 5000 мъже, освен жените. Сега, забравете за филма Исус, в който той взима, в едната панерка, едната кошница 5 хляба и в другата 2 риби, дига ги към небето и като ги сваля, те са пълни. Нали? Това го няма в библейския текст. Това, което Исус Христос направи, е разчупи тези 5 хляба и тези 2 риби. И разчупените парчета ги даде на учениците, а вече те, като ги раздаваха на народа, те се умножаха в ръцете на учениците, а не в ръцете на Исус Христос. Виждаме ли го това? Чудото стана в ръцете на учениците. Разбира се, че Христос като цяло направи чудото. Но когато учениците раздаваха, тогава хляба и рибите се умножаха и се нахраниха 5000 и останаха 12 коша. Защото те бяха 12. Всеки един от тях раздаваше. Виждате ли примера на Христос? Той им казва: вие им дайте. Исус Христос не каза: чакайте сега, вие нищо не разбирате, чакайте аз да го направя, сега ще им дам. Да видите как мога да ги направя нещата. След това им даде пример и всъщност ги остави те да извършат чудото. Те да послужат на народа, те да раздадат хляба. Исус Христос ги учеше чрез пример. Показва и след това очакват те да го направят. Амен? Това е пример на Христос. А Христос е най-добрият учител. Нали? Най-успешният. Само искам да ви покажа развитието на учениците на Христос. Той им каза: елате да ви направя. И той започна да ги моделира. Те кръщаваха, те разчупваха хляба и рибите. Матей 10 глава от 1 до 5, от 1 стих. Матей 10 глава. Първи стих ще прочетеме и след това 5 до 10. И като повика учениците си, 12-те си ученици, даде им власт над нечистите духове да ги изгонват и да изцеляват всякаква болест и всякаква немощ. Тези 12 души изпрати Исус и им заповяда
не пътувайте към езичниците и в самарийските градове не влизайте, но по-добре отивайте при изгубените овци на Израилевия дом и като отивате, проповядвайте, казвайки: небесното царство наближи, болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, даром сте приели, даром давайте. Исус Христос ги изпраща те да направят нещо, което Той за период от време е демонстрирал пред тях. Проповядвал е благовестието на царството, изцелявал е болни, очиствал е прокажени, възкресявал е мъртви, бесове е изгонвал и сега Той ги праща, дава им власт, овластява ги и двама по двама ги изпращат те да правят същото, не което Той на теория им е казал, че трябва да се прави, а което им е показал, че прави. Амен? Той е пример. Показал е пример, след което ги изпраща да правят същото. И знаем, когато се връщат, те казват, че и бесовете им се покоряват. В Йоан 14 глава 12 стих Исус Христос казва: делата, които аз върша, този, който ме обича, и той ще върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. Може колкото вярва. Сигурно е който вярва. Нека да го прочетеме, да сме 100% коректни. Йоан. Йоан 14 глава 12 стих. Истинно ви казвам, който вярва в мене. Делата, които върша аз, и той ще върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. И каквото и да поискате в Мое име, ще го сторя, за да се прослави Отец в Сина. Ако поискате нещо в Мое име, това ще сторя. 15 стих вече той говори: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Така че нещата са вързани по принцип, но наистина, който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще върши, и по-големи от тях ще върши. Виждаме, Исус Христос първо ме показал дела, които върши, и след това казва: вие ще вършите същите дела, дори и по-големи. С други думи, той не очаква от тях да направят нещо, което преди това не е моделирал, не е показал как се прави. И след това казва: вие ще отидете и ще го направите. Примера е нещо важно. Нещо важно. Аз в началото ви казах примера на семейството. Затова и църквата е семейство. Божията идея за църква е семейство. Затова в църквата има бащи и майки, които трябва да моделират модела на поведение, на отношение, модела на служение, модела на начина на живот. И разбира се, с възрастта, децата, които са, започват да имитират родителите и стават като тях. И те след това моделират модел на поведение, на отношение, на служение. Затова църквата е както семейството. Исус Христос моделира своите ученици на базата на пример и след това насърчаване те да правят същото. Амен? Именно за това примерът е много важен. Всички ние трябва да бъдем пример. Апостол Павел казва: имитирайте мен, както аз имитирам Христос. Това трябва да бъде призива на всеки един от нас. На всеки един от нас. Да може да кажем на децата си, да може да кажем на съседите си, да може да кажем на колегите си, да може да кажем на хората, на които благовестваме, да кажем на хората, които идват в църквата: имитирайте мене. Ако не може да го кажем, значи има проблем. Има проблем. С кое? Не съзнанието. Има проблем с вярата. Защото ако ние наистина вярваме, ние ще пазиме заповедите. Ако наистина го обичаме,
ще пазиме заповедите му. Ако наистина вярваме в Него, ще бъдеме какъвто Той беше на света. Амен. Въпрос на вяра е, въпрос на убеждение, въпрос на любов към Бога е, въпрос на поставяне на цели за нашия живот, въпрос на мотивация, въпрос какво искаме от нашия живот, от нашето християнство, от Бога. Защо правиме това, което правиме? Много е важно да си зададеме тези въпроси и да си отговориме на тях и да промениме поведението си. За да може всеки един от нас да каже: имитирайте мене, както аз имитирам Христос. Да може всеки един от нас, когато му кажем свидетелствай, и той каже как, да му кажем: ето така се пише лично свидетелство. Ето така се благовества. Ето така се говори с хора. Ето така се води човек до Христос. Ето така се води човек до покаяние, до решение за посвещение към Бога, за влизане в заветни взаимоотношения с Бога. Ето така се прави. Апостол Павел казва на Тимотей във 2 Тимотей 2 глава 2 стих: това, което си чул от мен пред много свидетели, намери верни и способни хора и им го предай, за да могат и те да научат други хора. Амен? Това, което се очаква от нас. Това е вярата в Бога, това е християнството, това е църквата, това е царството. Моделиране на поведение, моделиране на отношение, моделиране на служение към Бога и хората. Амен? Нека Бог да ни благослови и нека се оглеждаме около себе си за примери. И ако ги нямаме, ние живееме в високотехнологична епоха с достъп до неограничена информация. И ние може да моделираме в нас и мислене, и поведение, и отношение, и начин на служение, за да може да кажем на хората: гледаш мене, виждаш Христос. Гледаш мене, това трябва да правиш. Гледаш мене и няма да сбъркаш. Амен. Знам, че критерия и стандартът е много висок, но на това ни призовава Господ. Тия всички стихове ви ги четах от Библията, нали? И тези, които си носите Библиите, ги има сигурно и във вашите Библии. Това е призива на Бог към всички нас. Не към папата, не към кардиналите, не към местните епископи, не към клира, към всички нас. Към всеки индивидуален вярващ. Защото библейската позиция е, че всеки вярващ е свещеник и служител на Бога. Амен? Бог да ни благослови и да ни помогне, както на мен, така и на всеки един от вас, да бъдем пример. Да бъдем пример. И ако знаем, че не сме пример, то да положим старание да бъдем такъв. Защото това е призива от Бога към нас. Амен. Боже, в името